Аз съм Пламен, това е моят BookTube канал Love Life and Books. Не сме се виждали от страшно много време. Първо, честита нова година, надявам се 2017 да ви донесе много щастие, много радост, много усмивки и всичко, за което си помислите, да ви се случи. Предполагам, че заглавието на клипа ви е шокирало, така че нека да отговоря на въпроса от него, за да не остават въпросителни. Няма да спирам да правя клипове на този канал. Това е изключено. Липсата на видеа последните 3, мисля, че месеца, някъде там, се основават на няколко причини. Първата причина, през месец декември, както знаете тези от вас, които ме следят на другия ми канал, Пламен Димитрова, знаят, че правих влогмас. И той отне абсолютно цялото ми време за снимане и обработване. А през октомври и ноември просто имах такава липса на вдъхновение и за четене, и за снимане на видеа за този канал. Просто не искам да снимам видеа само за да съм снимала и да съм публикувала нещо. Искам, когато снимам и правя видеа за този канал, да влагам цялата си любов в това, което правя и то да ми доставя удоволствие и само така видеата всъщност ще са хубави и ще имат смисъл от тях и на вас ще ви харесват. Мисля, че разбрахте идеята. Другото нещо, което искам да кажа е, че се завръщам с гръм и трясък и през февруари, първата седмица на февруари, от 1 до 7 ще има всеки ден по едно видео. Това ще е нещо като извинението ми за липсата на видеа последните месеци. Не знам кой ще кача това видео, предполагам някъде средата на януари. Днес е... нямам идея кой януари е днес. Това ще видим. Днес е 17 януари и по възможност ще се постарая в следващите 2 дни максимум да съм качила видеото, за да сте информирани. Та така, очаквайте ново видео от 1 до 7 февруари всеки ден. Друго нещо, което искам да ви кажа, последната новина за това видео, писаха ми от един сайт за аудиокниги с едно предложение, което аз не бих приела никога, ако сайта не ми харесваше, не смятах, че има добри попадения в него и на някой от вас не би бил полезен. Значи те са хората, които ме гледат, слушат аудиокниги. По този повод, долу в описанието ще ви оставя линк към един сайт за аудиокниги. Това е специален линк, направен единствено за мен и за моите зрители, през който всъщност, ако вие влезете и си закупите книга, малък процент от печалбата ще отива в моята сметка в сайта всъщност, като човек, който не ви е насочил към сайта. Не знам как да представя това по начин, по който да не си помислите, че искам да ви печеля от парите. Защото не е така. Тези пари, които спечеля от това, спечеля, силно казвате, със сигурност няма да са много. Тези пари ще ги вложа в подобряването на качеството на видеото, т.е. за техника. В момента събирам пари за толкова много чисто технически неща, като осветление, по-хубава камера и всичко това, което ще помогне качеството на видеото да е по-хубаво и на вас да ви е по-приятно да го гледате. Също така ще ги вложа в giveaway. Искам да направя доста giveaway през тази година, така че не си мислете, че ще спечеля кой знае какви пари на ваш гръб. Изобщо няма да така всичко спечелено от този сайт, ще бъде вложено изцяло и само в подобряването на видеата и на това да зарадвам някой от вас. Така че не ви се дължавам по никакъв начин. Просто ако обичате да слушате аудиокниги, може да отидете в сайта и да погледнете дали някой от тях ще ви се хареса. Има също така и безплатни аудиокниги, които може да си изтеглите и да слушате. Има възможност да дадеш имейла си и можеш да спечелиш, мисля, че беше всеки месец, безплатна аудиокнига. Така че, като цяло, бонусите на този сайт са много и повярвайте ми, не се съгласих да го рекламирам един вид, само и само за да спечеля пари. Това изобщо не е така. Надявам се това да се изясни. Мога да ви направя и кратък лайф апдейт, защото не сме се виждали много отдавна. Не знам колко от вас следят другия ми канал. Но ако искате да бъдете по-в час с това, което се случва с мен, ви препоръчвам да го следите. Както виждате, фона е различен. Това е защото направихме ремонт. Много скоро на другия канал ще има и room tour. Само трябва да ми пристигнат огледалата. Ще имам много големи огледала в стаята, за да си направя една импровизирана зала за танци. Знаете, че обожавам танцувам и това е живота ми. И също така рафтовете и етажерките за книги също не са дошли. Всъщност трябва да отида да си ги поръчам и те ще дойдат, но ще видим кой ще стане това. Затова този бекграунд е временен, но въпреки това на мен ми харесва, така че се надявам да не ви пречи. Какво друго? Какво друго се случва около мен? Всичко, което се случва около мен може да го разберете като следвате другия ми канал, както и другите социални мрежи, на които се старая да съм доста по-активна напоследък. Благодаря, че гледахте това видео и ще се видим на 1 февруари с поредицата от
7 видеа едно след друго. Ще бъдат качвани вечер в 8 часа. Всяко видео ще бъде качвано в 8 часа. Може да ми някакви отклонения с няколко минути, ако имам някакви затруднения, но ще се постарая да няма такива. Така че ще ви очаквам 1 февруари в 8 часа вечерта. Довиждане и ще се видим много скоро. Чао!